Здравейте, приятели! В сезона на летните свалки и хормоналните атаки е време да разнообразите ергенски живот с нови набези срещу нежния пол. Най-удачното място това да се случи е да отидете на плаж. След като сте пристигнали благополучно до плажа, е време да се ориентирате в обстановката и да се локализирате в близост до женска компания. Хубаво е да ви забележат, но не натрапвайте присъствието си на всички. Привлечете вниманието към себе си, като използвате отработени плажни техники. Чакам да клубне! Айде, народе, който разбира тук се спира, семки занимавки и топъл кукурuz за куската на Рики Мартин! Установете визуален контакт и се уверете, че имате зелена светлина към следващия етап – общуването. Представителите на нежния пол харесват алфа мъжкарите. Не оставяйте жената да ви избере, а я изберете вие и подходете смело. Здравейте, момичета, аз съм Мартин. Ани. Мато. Мато. Опитайте се да се впишете в компанията, като се държите непринудено и инициирате общи занимания. Искате ли да правим нещо за... Жените имат една особеност – да се движат на ята. Ако сте забелязали, дори прилитат по двойки до тоалетната. Вие, като начинаеш гларус, отделете специално внимание на избрания субект, без да игнорирате приятелките им. Сега е момента да предоставите възможност на дамите да се докоснат до вашето тяло на Аполон. Физическият контакт ще премахне и последните бариери в общуването. Поддържайте приятелските отношения, които сте създали, като не забравяйте, че крайната ви цел не е просто нови дружки за побира. Малко излишен драматизъм в случая би свършил чудесна работа. Всеизвестен факт е, че мъжът в името на секса е готов на всичко, дори и да обича. Не е нужно обаче да стигате до такива крайности. Може просто да глътнете малко вода.
Паднам при питието си данъци. Здраве! На здраве! Може ли сега? Ако сте преминали всички етапи до момента успешно, то ви остава само да се насладите на приятната компания. Don't